Молитва, наричане. Благословен бъди, Сине наш, в това свещено утро на Твоята зрялост. Духът Ти да е ясен, като планински извор, а сърцето Ти широко, като небето след буря. Нека светлината, що те е довела тук, те води и занапред, през радости и изпитания. Да различаваш истината от илюзията и да останеш верен на вътрешния си зов. Да помниш, че си син на слънцето и земята, че коренът ти е дълбок и благословен, а крилете ти са сътворени да летят смело към мечтите, които само душата разпознава. Бъди пазител на своята сила, но и нека нежността ти да не угасва. Обичай без страх, твори без съмнение, действай с чисто намерение. И всяка година от тук насетне да бъде стъпало към по-дълбоко разбиране, по-висока вибрация и по-голяма любов. А ние, които те обичаме, те обгръщаме с благодарност, светлина и благослов, за да помниш винаги, че ти си дете на Бога и животът ти е дар. Да бъде пътят ти светъл. Да бъде. Да бъде. И нека днешния вълшебен ден, в който ти си проявен, бъде като печат на новото ти начало. Да бъде.